Тя чисто на координационно равнище би действала, тъй като в този протест са включени много различни групи, абсолютно като равнопоставени. В този смисъл тя е нещо, което е равни между равни. Не знам дали това беше ясно, в смисъл малко кратък отговор. Аз бих искал да допълня. В момента ние се оказахме в една дълга война и наистина се изисква да събереме, да концентрираме усилията си. Нашата война, разбира се, не е, ние нямаме оръжия, полицейски палки и щитове, каквито оръжия използват също нас. Нашите оръжия са търпението ни, морала ни, желанието ни да покажем, че няма да допуснем повече нещата да продължат така. Протестната мрежа се създава с цел групите, автентичните групи от протеста да могат да обменят информация, идеи, ще бъде създадена необходимата за това инфраструктура, да можем заедно да се координираме за общи действия и това да помогне по-скоро да се изпълне непосредствената цел на протеста, именно оставка. По-нататък протестната мрежа би продължила като един инструмент на гражданското общество в България. Нещо, което ще помогне на гражданите, които не виждат себе си в никоя партия, дори като предпочитания, и които в момента са непартийни, да видят една гражданска структура, организация, която няма да им бъде натрапено никакво лидерство, няма да им бъде натрапена политика на някакви лидери, а организация, където те ще могат наистина да споделят, да стигат до консенсус за най-основните неща, важни за обществото, и която ще продължи да притеснява политическата класа.